Деца, чуваш ли ме? Много ли се отдалечихте ви? Много ли се отдалечихте? Гребла имаш ли? Пусни греблата и давай насам езиково гребло. По левия бряг посока. Това. Посока стената. Левия бряг и гръж посока стената на гребла. И заставате точно преди носа. Точно преди носа. Има риба. Има, има, аз видях много риба и слад. Ето такива си. Ето. Вили, това доказателство. А, но съдът ми. Чаран ли? Ами не мога да видя голова голямо хубаво. Ето е, лакът. Май шаран беше. Май. А тъй, че до сега извадиха поне 23 риби. Ох, то сплясква. А, то ще е голям. Оле, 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 смах. Аз съм намерен да не отидем на другото място, майка ме. Затова това в нас. Тук сме. А то ще има още мрежи след туината. Так трябва да идем тогава вече. Къд на подминат, да ги снимаме там. Сега много добре се виждаеш, ще ти запознават кога всичко. Но тя е водката на свет, чета и това. Но тук е най-големия екран, как се виждам. Не се покажат да ги видят. Не, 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 не. Пеца, само да не се покажете да ви видят, че чакате сигнал. Аз ще ти кажа кога.
Как се виждаме, човек? Дай там в камера, аз ви гледам тук, аз не гледам там, аз гледам на камера. Е, бана им е майката крива. Ще хвърлят чувала, да знаеш. Обаче не и това ще го снимам. Ей, бах ти с какви риби вадят. Бах ти шаран, човек. Голям шаран. Дали е шаран? Шаран.
отиват да са готови, Петко. Давай, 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 давай. Пеца, идват към вас, към другия бряг се насочват. Няма направо завиват да си ходят. Пеца, газ, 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 газ! Не, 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 чакай, не, не, спри, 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 спри. Към тях стой. Пеца, към тях, към вас идват. Чакай. Държа. А отиват от тата. Майтор. Към сухото дърво. Знаеш, там са вързани. Там са вързани сигурно и ще почне да върви по другия. Обрепнате. Нататък. То залив са го удържи целият, знаеш. Къде връзват да знае друг път, къде и върви нея. Направо отгоре може да ги търси. Аз като върсам и може да знаете, да ще бе с горената лапка. Те свършите, те не ще върват. Те са ясно. Не бе, вързват мрежите по брега. Едно от ръжа на брега. Може да отиш да не бъде. Да и жаре, каже, да, аз къщо. А има и го. Сочи. Сочи. Казвам го къде има. Ей го, търси го. Това е като чувал. Mm-hmm. И тая риба, която се движи покрай брега, да се нахуза. Аз няма да се отида, ако са засрадени като на това. Като за скомлялници. С чувал отдам на тях. Разбираш ли? Може би. Легна на мустарката, легна на мустарката. Няма начин да няма такова. Виж, сомката услопа по този начин. Пеца, изчакай, че втора мрежа почва да вадят. Ей, го ловиваш. Ей го почта на тъй вари. А това така покрай берега, да. Чай, сега ще мина. А, не, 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 той го завърта. Не, той фащат по носа и го завърта. Той по носа вари, почва да дърпа по мен. Оха, и паси кадрите. Че ти за филм, бе. Ти трябва да се пусне по места. Значи, физиономиите, номера на лодката, мрежата. Рибата. Да. Операции. Тая камера дава ли дата и час? Дава. 8.25 часа. За половин час. Надънгаха лодката. Айде отваха чувала, мама им дейна. Чували слагат. Чували. Угу. Всичко е с чували. Тарикати са. А малки чували ти върна лодката. Аз не знам кой слагат чували директно, мали. Те там е чистят на нас. Да, на място е брат. Това ще събира мрежа, риба и всичко на нас. Ето сега, как се вади? Опа, рибата! Айде, шаран! Как не пиш тя? По килограм? Ето дребна риба. Дребна рибка сега някаква. По видове? По видове? По видове? По
една риба. Още една риба, не. Да, още една риба. Пляска. Още една, голяма, а не, малка. Знаеш какво правим? Тук полиция ще вика ме. Лодка, двигател, извършил браконьерски песен. Купискува са. Това е голям скандал. Ти знаеш какво? А че пеца да края да откладат да палят през двигателя. Не чуят нашата лодка. Да. Ама не мога ги стигнат, бе. А те са точно зад носа тук, бе. Бей го, бе, тук на 300-400 метра са, бе. Знаете, че Ники, ако те са обърнати дори да тръгнат, ти ще бръмчат и гледат, тръгнаш, че ги че е било добър. Или ще чуят хората. Ще чуят на 20 човек. Колега, чуваш ли, сега сме на язовира и снимаме една лодка, която вади количества мрежи с количества риба. Може би след около половин час, 40 минути ще имаме нужда от вашата помощ. Ние сме с регионална служба Яра тук, ще ги задържим и в момента, в който ги задържим, ще ви звъннем. Ок, айде. Или някъде там, къде... Ей, тук на това, ей, тук на... Отворено. Ей, тук ще ги изведеме. Или тук ще ги изведем, да му се дори по пътя. Ей, тук, вие се качвате в тяхната лодка. Да. И всички отивате там. А аз това време паля колата и чакам... Хибай Георги да назвам нещо. Убеди му се и кажи, че в момента си заед. След малко да ги атакувам. Както кажеш. Ими... Има достатъчно. Висей, материал има, още малко ще поснимаме. Тук съм мисля, че после ще трябва да работа. Да се върнем обяд. И да разгледаме този целият бряг. Значи викам залив. Да. Да го претараш. Да, няма проблем. За да е чисто всичко. Добре. Петко, вие на носа ли сте точно? А, бадаме. Само ми кажи точно къде сте. Дете към доктора. Това са 300 метра. 350 метра. За колко време ще ги минеш? Ама не на гребла, бе, на двигател, на максимална газ, бе. И на максимална? Да тръгваме. Чили с фонта извадим мрежи, са готови. Още вадят. Ме тама да ги атакуваме, докато вадят. Ко цага, каже? Не снимаме до дупка. Голямо количество трябва да има риба бензина. Има ли някаква стоя? Никакво значение няма. Няма на извършването на риболов, сигурно има риба вътре с... по този начин. Без разрешително, по член 17. Взимаш? Да, конфискува се всичко. При нас просто покрадвай, като и малка стоеността и каньоните им завръща. Хубаво е да има по-голямо количество риба, защото наистина като ти на съд, а то ще отиде... Те дали ще чуят двигател, като запали, бе, ще го чуят. Сигурно, не знам как.
104, так, тук. Не чува се.